Магичното на олимпийската идея е, че тя може да намери проявление навсякъде и във всичко. Олимпийската идея не са само олимпийските игри и олимпийските победители. Когато говорим за олимпийски игри, ние говорим само за победители. Никой не говори за третия, за петия, за осмия, за десетия. Като че ли други няма. А всъщност този, който е станал олимпийски победител, той е станал, защото са били всичките състезатели там. И това, според мен, е до някъде и проблем на медийната култура, на социалната култура да представи обаятелното на олимпийските идеи, а представя само този, който е шампион. И с това ние лишаваме хората от разбирането какво са тези идеи. А олимпийските идеи са точно това, което казахме, радостта от усилието. Олимпийските идеи да си дадат ръчички, да си помогнат. Олимпийската идея е това да видиш как малото дете, заставайки пред голямото препятствие, първоначално изживява един страх, нерешителност. И ние виждаме за един миг как това дете, въпреки страха, преодолява препятствието и преживява един катарзис, една невероятна радост, че успяло. Ето това е олимпизма. Същото нещо преживява и олимпийския шампион, който получава златния медал, и нашето детенце, което го виждаме на улицата, което го виждаме на ливадата. И за това е много важно и за медиите, и за политиците, и за педагозите, и за тези, които развиват спорта, да разберат, че олимпийската идея е много важно да я развиваме точно сред тези дечица, които ние откриваме в живота си всеки ден, срещаме се с тях всеки ден и когато чрез спорта възпитаваме от тях честност, смелост, решителност, хладнокръвие, солидарност. В продължение на над 2, 3, 5 години те стават достойни хора, такива, каквито ние имаме нужда всеки ден. Олимпийската идея е универсална не защото включва много абстрактни идеи, защото тя е много лесно приложима. Но трябва да си педагог, който разбира, че зад всяко обстоятелство имаш възможност да изградиш тези ценности. Решителност, смелост, справедливост, честност, достоинство, солидарност. Това трябва да бъде алфата и омегата на спортния педагог. Олимпиадата за моите ученици означава много неща. На първо място, те да се изявят в областта на спортните игри и по такъв начин те да развият своите двигателни качества. Обучението в спорта не е регламентирано като част, то трябва да се отдадем на него, както и днес. Ако трябва да стане добър футболен отбор, какъвто се опитам да направя наше, то трябва и спортуваме много. Изключително много извън часовете, които са нерегламентирани. А децата, за моя радост, искат и още да спортуват, така че съм щастлив, че децата имат желание да го правят. Отделно от това се наблюдава изграждане като характери в тях. Те забравят за телефоните, а знаем, че съвременните деца са сраснали с телефоните. Спортът е този, който ги късва от телефоните. В часовете ми по физическо възпитание и спорт, преди всичко, принципа, който бих искал всичките мои ученици да имат, това да бъдат човеци с главно Ч. На второ място, да бъдат справедливи към себе си и към околните. Да правят добро на всички хора. Да бъдат добри хора в живота. Търпение, уважение и благодарност. Това са думичките за мене, които се опитвам да ги предам на моите учени. Винаги съм опитвал да ги науча да живеят с мисия за другите.